Здравейте, приятели на Иска Кланти, аз съм Рос и за идната събота и неделя сме насрочили още един маратон. По-точно третият пореден маратон. Едната игра, на която ще има клипове, е Doom 3, а другата, както виждате, ще зависи изцяло от вас, като сме ви предложили три игри, между които да изберете една. Това са игрите Prototype 2, Dirt 2 или Minecraft. Пишете в коментарите, естествено, само по едно предложение. За това, коя игра искате да видите от тези трите долу. Prototype 2, Dirt 2 или Minecraft. През следващата седмица, вие ще изберете и двете игри за маратона. Чао!